изключително решен да завърши опонента си още тук и сега. О, страхотен кик в гроба на... Това е кик в гроба на Предраг Мияловица и той изпада в нокдаун. Ще успее ли да продължи двубоя? Сега лекарското лице се нахува на ринга, искаше да се намеси. Не знам как би помогнал на Предраг Мияловица в този случай. Наистина един такъв удар може да наруши ритъма на всеки един боец. Притока на кислород към мозъка му и той да стане много по-бавен. Ето виждаме сега Огнян Мирчев като акула надушила кръв във водата. Започва да атакува опонента си. Това е втори нокдаун. Страхотен хайкик на Огнян Мирчев. Какво начало на кикбокс двубоите тук в Двореца на културата и спорта във Варна. Това момче наистина показва защо е 9 пъти шампион на България.